Майка ми имаше непоносимост към книгите. Дали по инстинкт тя разбираше, че писателството е един тежък кръст, един трънен път? Аз не съм виновна, че съм родена да пиша. Човек пише така, както чувства. Най-високият връх, който е достигнала българската жена и който я напълно изравнява с мъжа, той е шеметен връх, се казва Фани Попова Мутафова. Но усилието, което трябва да положа, за да въздържа тази моя луда гордост, не мога да се подчинявам на никого, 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 никого. Господи, помогни ми. До 1944 година Фани Попова Мутафова издава общо 35 книги, 26 от които са на историческа тематика. Тя вече беше приела своя тежък жребий и трябваше да го изкара до край. От момента, в който германските войски връщат на България предишните й територии в Македония, Добруджа и западните покрайнини, Фани Попова Мутафова става открит привърженик на германската кауза. Именно в годините на Втората световна война тя задушава в себе си Твореца, притъпява моралните и християнски категории за добро и зло в името на бляна за Велика България. В тези си изяви тя не е съвест на народа, какъвто трябва да бъде един творец, а по-скоро воин, дал клетва да служи на отечеството си безпрекословно. Но има нещо много по-силно, много по-важно. Нашата обич. По-силно от всичко. И си мисля, че сега трябва да ти благодаря още веднъж, че те срещнах и научих да те обичам. Значи вие твърдите, че сте била в унисон с пулса на народа.